Скъпи приятели, весела Коледа! Желая ви най-вече здраве, много щастие и безкрайни успехи! Днес съм ви подготвил специален коледен епизод за най-чакания празник в годината, от който ще научите някои наистина необикновени неща. Така че, останете до края на това видео. Я преди да започнем обаче, ми кажете в един коментар долу какъв подарък получихте по телхата и дали беше това, което очаквахте. Ще ми е интересно да прочета. А ако подобно съдържание ви харесва, то абонирайте се за канала. Напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. А ако чукнете и тази камбанка, тя ще ви известява за тях. Промокодовете за отстъпки по сайтовете, както винаги, са изписани тук и тук. А в новата ми книга 50 невероятни загадки ще прочетете за някои наистина необикновени случаи. Нея, както и останалите от серията Топ Мистериите, може да си поръчате от линкчетата долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. А сега, готови ли сте главата ви да... Хо-хо-хо! Това беше супер кринж. Макар и да празнуваме Рождество Христово на 25 декември, Исус Христос не е бил роден тогава. Библията не посочва конкретна дата и всъщност никой не знае кога е бил роден. Експерти се обединяват на тезата, че това дори не се е случило през декември. Имаме две единствени улики, които що-годе ни насочват към предполагаемия времеви период на раждане на Спасителя. Първата е, че когато той се е родил, пастирите и стадата им са нощували навън. Колкото и да е била мека зимата във Ветлеем, през декември това е било невъзможно. Втората улика е преброяването. Малко преди да се роди Исус, император Август е наредил преброяване на населението в цялата империя. Тъй като поданиците е трябвало да бъдат по родните си места, а това е свързано с пътувания, е много малко вероятно да се е случило през декември. Тогава защо сме решили да празнуваме раждането на Исус Христос точно на 25 декември? Всички се обединяват на теорията, че религиозните водачи от миналото избират именно тази дата, за да може да съвпадне с езическия римски празник, в който се почита бог Сатурн, или така известните Сатурналии. Така всъщност се яхва езическата традиция и християнството става по-привлекателно за тях. За първи път в историята на човечеството, Рождество Христово като термин се споменава през 354 година след Христа, което навежда към мисълта, че папа Юлий I точно тогава въвежда датата 25 декември официално. Преди това раждането на Исус се е почитало на 6 януари, 29 март, както и още веднъж някъде през юни. На тази дата ние принципно се поздравяваме с Весела Коледа или Честито Рождество Христово. Но знаехте ли, че двете всъщност са тотално различни неща и два отделни празника? Рождество Христово е ясно. Тогава празнуваме раждането на нашия Спасител Исус Христос. Какво тогава обаче е Коледа? Тук също учените не могат да се разберат. Някои казват, че идва от римското календи, което означава ново начало, заради настъпването на зимното слънцестоене на 21 и 22 декември. Тогава, както всички знаем, денят е най-кратък, но там сетне започва да расте, което символично означава победа на доброто над злото. Други пък казват, че Коледа всъщност е със славянски корени и идва от думата коло, което в превод означава кръгло или кръговрат. Тоест, отново се намесва астрономическият цикъл на Слънцето и новото начало. С една дума можем да кажем, че честита Коледа е синоним на честито ново начало. Слънцето прекрачва от зима и тръгва към лято. Реално Коледа е много по-древен от християнството, че дори хилядолетен празник, който обаче в последствие е смесен с религията и придобива нов смисъл, свързван с Рождеството. Така че в наши дни терминът Коледа обединява всичко. Стигаме до друг познат термин – бъдни вечер, който е началото на празничните дни и реално е нощта преди Христос да се роди. Според някои думата произлиза от бдение. Цялата нощ природата затаява дъх
и е в очакване на бъдещото чудо. Други пък казват, че идва от бъдник, което е изпращането на старата и посрещането на новата година, което пак е празнуване на новото начало. Затова има традиция в огъня да се слага бъдник, това е голям пън, който да тлее цяла вечер. Отново познатия мотив, изпращаме старата година с огън и посрещаме новия сезонен цикъл. Откъде обаче идва образът на дядо Коледа? Белобрадия старец, който носи подаръци на децата по целия свят. Смята се, че всичко започва от Англия и Холандия през 15 век, когато се наблюдава персонификация на самият празник, т.е. обвързването му с лице. Образът зад дядо Коледа всъщност е Свети Никола, който е роден 280 година след Христа в Патара, днешна Турция. Както знаем, той става прочут с това, че дарява цялото си богатство на деца и през целия си живот помага на бедните и болни. Сред холандските заселници в Америка, Свети Никола се произнасяло като Синтер Никлас или съкратено Санте Клас. Познато ли ви? С годините в щатите започват да му казват Санта Клаус. Тъй като Свети Никола е покровител на Ню Йорк, неговият образ на белобрад старец доста често бил използван от магазините. А по Коледа имало традиция да се разменят подаръци. Така с годините светецът започва да се свързва с подаряване на подаръци. През 19 век видоизмененият образ на Свети Никола, или вече познат като Санта Клаус, идва обратно в Англия. Там той се превръща в среднощен посетител, който оставил подаръци само на послушните деца. Реално като се замислим, дядо Коледа е повече образ, създаден от американското консуматорско общество, който едва ли не те задължава да пазаруваш подаръци. Белобрадият старец всъщност няма нищо общо с Коледа или пък празнуването на Рождество Христово. Учени изчислили, че за да разнесе всички подаръци из света, дядо Коледа ще трябва да посещава по 900 къщи всяка секунда и да се движи със скорост не по-малка от 1000 км в час. В днешните факти просто няма как да пропусне и друг много познат символ. Коледната елха. Миналото на тази традиция е доста оспорвано и неясно, но аз съм се постарал да събера най-важното и достоверно за нея. Някои казват, че е много скорошно явление, датиращо от 19 век, докато други съобщават, че е значително по-стара. Може да се учудите, но корените й се проследяват още от древен Египет, когато през най-краткия ден в годината, 21 или 22 декември, така известното слънцестоене, египтяните са украсявали своите домове с палмови листа. Традицията се среща по-късно и по-на север, където хората украсявали къщите си с вечно зелени растения в символ на изминаващата зима и отново новото начало, настъпването на зелената пролет. Римляните пък украсявали своите дръвчета с свещи, а когато християнството навлиза, те ги окичвали с ангелчета, тъй като Исус Христос слиза от небесното царство и води красотата му с него. През 17 век в Англия се ражда образът на коледната елха, каквато я познаваме днес, с гирлянди, играчки, дарове и всякакви блещукащи неща. Друг символ, съпътстващ празниците, са коледните чорапи. Историята, или по-скоро легендата им, също е интересна и датира още от 4 век. Мъж имал 3 дъщери, но загубил цялото си богатство и нямал пари да ги ожени. Дъщерите му били работливи и всяка вечер окачвали чорапите си над камината, за да съхнат след тежкия работен ден. Свети Никола чул тяхната история, през нощта се покатерил на покрива им и през комина пуснал 3 кесийки с злато, които познайте къде се озвали. В чорапите. Ето оттам идва тази традиция. Естествено имаме и много други версии, като например тази от 12 век, която гласи, че френски монахини са оставили храна в чорапи на бедните хора. Имаме такава и от Холандия, където деца оставили в чорапите си храна за магарето на Свети Никола, а той в замяна им оставил лакомства. Някои хора си мислят, че коледните празници приключват на 26 декември, докато други са по-оптимисти и празнуват чак до 6 януари. Според църквата обаче, празниците приключват с Сретение Господне, или 2 февруари, цели 40 дни след раждането на Исус Христос. Така, стигнахме до средата.
Ако всичко тук ви харесва и ви е било интересно, дайте по един палец нагоре на това видео. Хай сега обаче да продължаваме, че следват наистина странните неща. Знаехте ли, че дръвчетата, които използваме като коледни елхи, растат между 8 и 15 години? Затова напоследък е по-популярно да се вземат изкуствени, защото така малко или много се помага на природата. Иначе само в Америка всяка година се отсичат по 33 милиона елхички. Ако все пак вземате естествена, гледайте поне да е от ферми, а не от бракониери. В редица държави празнуването на Коледа е забранено. Като например Саудитска Арабия, Сомалия, Северна Корея, естествено, както и обаче и през някои периоди в Европа. В България до 1990 година също е имало такава забрана. През социализма, под тежкото влияние на СССР, дядо Коледа е заменен с дядо Мраз и се е празнувало само Нова година. Всяка година в САЩ се разкриват около 30 000 работни места за ролята на дядо Коледа. Дори има фирми, които предлагат специално обучение и кетап, който казва способен да влезе в ролята на дядо Коледа. Там те обучават как да издържиш на напрежението, което децата могат да създадат, когато не са получили желания подарък. А и също те учат да не ядеш боб, лук и чесън. Дядо Коледа намирише така. В Полша и Украйна една от най-известните украси за коледната елха е паяжина, или играчка, която я наподобява. Там битува легенда, че паяк е изплел одеялцето на Исус Христос, когато е бил бебе, и затова е символ на доброто. В Германия пък смятат, че на бъдни вечер, или така известната там Heilige Abend, хората с чисти сърца могат да си разговарят с животните. Една от най-известните коледни песнички, а именно Jingle Bells, всъщност е написана за Деня на благодарността, не Коледа. В най-ранните илюстрации дядо Коледа е бил изобразяван като супер строг белобрад старец, символ на дисциплината. Оттам всъщност идва и идеята да слушаш, за да получаваш подаръци. Първоначално дядо Коледа е бил облечен с синьо палто на бели звездички, както и синьо-бял панталон. Червеният костюм, в който всички го познаваме днес, е всъщност образ, създаден от Кока-Кола в средата на 30-те години. В държавата Перу съществува традиция, в която на Коледа се организират и умручни боеве, за да се разчистят сметките и да се почне на чисто. Отново един вид празнуване на новото начало. В някои държави след празниците може да дарите коледното си дръвче на зоологическите градини като храна за животните. На Коледа през 1914 година, по време на Първата световна война, се сключва примирие за един ден между Германия и Великобритания. Войниците тогава украсяват окопите си, разменят си подаръци и играят футбол едни срещу други. На следващия ден отново започват да се стрелят. Човечеството е странно. Бялата Коледа и снега, който очакваме всяка година по празниците, всъщност се оказва мит, защото през последните 200 години средно в Европа само 2 от 5 Коледи са били заснежени. Преди това обаче, между 16 и 19 век, Земята преминава през нещо като мини-ледникова епоха, нали много силно казано, и тогава това число е било 5 от 5. В Бразилия Коледата се празнува с яко фойерверки, като Нова година. Празненствата там са доста буйни и продължават цяла вечер на 24 срещу 25. В африканските държави, както сигурно се сещате, няма много иголистни дървета и затова хората там използват като елхи дърво кашу или пък манго. Въпреки че в Япония Коледа не е толкова силно почитан празник, там има една много странна традиция. Благодарение на много силен и успешен маркетинг, в цялата държава има обичай на 25 да се яде KFC. Ресторантите там приемат поръчките цели 2 месеца преди празника. Пазаруването по Коледа е наистина грандиозно. Експерти изчисляват, че 1/6 от всички неща, които си купуваме през годината, са купени по време на коледните празници. 1/6 хора. Това е луда работа. Коледната вечеря си има някои строги правила, като например ястията да са нечетен брой или пък да са 12, колкото са били апостолите, да са постни и така нататък.
Колкото и обаче да са на брой и каквито ще да са, традицията повелява трапезата да е супер богата. Това обаче отново идва от римляните, които по време на Сатурналията са съправили направо дар пиран. Някои експерти изчисляват, че от бъдни вечер в следващите 24 часа българите изяждаме по 7000 калории. Само да ви вмъкна, че за около 30 минути тичане на пътеката горим средно между 280 и 300 калории. Така че правете си сметката. Коледната звезда. Цветето, което символизира този празник, всъщност идва от Мексико и цъфти, когато там е лято, а тук е зима. Америка и Европа го приличават като коледно заради цветовете му, които наподобяват звезда. Всъщност обаче това си е храст, който достига до 4 метра височина. Знаете ли кой е най-големият коледен подарък, правен някога? Това е статуята на свободата, която Франция подарява на щатите на бъдни вечер през 1886 година. Може би най-известната коледна песен All I Want for Christmas is You на Марая Кери чупи всякакви рекорди, но най-интересното за нея е, че всяка божа година носи на изпълнителката средно по $2 милиона приходи. Е така песен на 20 години. Смятаната пък за най-лоша коледна песен Wonderful Christmas Time на Пол Маккартни му носи минимум $500 милиона всяка година, не защото е уникална, а просто защото постоянно е в класациите за най-кофти песен и то на първо място и хората са любопитни да я чуят. С 51-я факт на тази класация искам просто да ви пожелая прекрасно изкарване на празниците. Сега след този клип махнете ги малко тези смартфони, вижте се с вашите близки и се отдайте на семейството. Честито Рождество Христово! Скъпи приятели, ако видеото ви е харесало, дайте му по един палец нагоре. Ако ли не, давайте дислайк. Вие си знаете. Ако искате обаче да ми ударите едно рамо в нещата, които правя, може да споделите това видео с приятели в социалните мрежи, които също да научат тези факти. Така буквално с един-два клика ми помагате много, за което ви благодаря. Абонирайте се за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук и не оставайте камбанката самотна. Аре сега махайте тези телефони и се вижте с баба и дядо. Весели празници!